Следваща тема, над 200 000 лева на година харчи от държавата основно училище Васил Априлов, село Рабиша, за издръжка на персонала. В същото време занятия почти не се провеждат, защото 28 деца по документи почти не посещават учебното заведение. 50 000 лева пък дава на година община Белоградчик, за да осигури транспорта на децата. Кой и как допуска това да се случва? Вижте в следващият репортаж. Целият колектив изчезна. Наши деца са от ромската общност и... Нали, не са от да. Ами... Много малко са, нали, с декларации, подали... Няма деца, ама има училище за персонал, да взимат заплатите. Но 50 000 лева на година отива. Не съм ги смятал. То даже не му се иска на човек да смята тези нахала хвърлени пари. Но в общини ни това е числото, което общината заделя, за да съществува това училище. Датата е 18 октомври 2021 година. Часът около 8 сутринта. Екипът ни е позициониран повече от час преди началото на учебния процес. Но от 28 деца няма и следа. Часа е 8 и 12 минути. По принцип в училището трябва в момента да тече първия час в училището в Рабиша. Това, което виждаме обаче е, че освен охрана, която се разкарва там, отпред няма индикации да има деца. 40 минути по-късно гледката е същата. Часът е 8.50, повече от 40 минути, както сме пред училището, няма и вопъл и стон от деца. Няколко дни по-късно решаваме да направим експеримент с подставено лице. Самотна майка, която иска да запише детето си в трети клас в основно училище Васил Априлов. Но директорката ни отговаря, че няма трети клас. До сега сме живяли в Крилобар. Но имам малко проблеми с мъжа ми и се наложи да се преместа някъде надалече. И си купих къща тук в Острокапци. Детето ми е трети клас. В момента съм в такова положение и дадох си последните пари да купа къща с една дума да избягам. За големо съжаление, ние тая година нямаме трети клас. Имаме втори и четвърти слята паралел. Така. Иначе с огромно удоволствие бих ви помогнала. Не сме спланирали. Да, някъде тук по селата наблизо има ли друго училище? Еми в Димово освен. Само училище. Добре, благодаря. То сега е в трети или сега е било? Сега е трети, да. Съжалявам. И за нас, и за... И за теб също така, и за детенцето, но Димово. Добре, благодаря. Не можахме да сформираме първи и трети клас, нали щеха да бъдат трети. Да. То в много училища е така вече. Няма деца и така. И докато деца почти не посещават школото, държавата дава над 200 000 лева за издръжката на училището. Според отчетите, публикувани на сайта на основно училище Васил Априлов, близо 160 000 лева са само за заплатите на персонала. Ръководството на школото не се лишава от нищо. Има си учителски колектив, който, забележете, идва от Белоградчик и Видин, параджия, готвачки, чистачки, а децата, и те предимно от Белоградчик, пътували, признава кметът Борис Николов.
записват деца, такива, които не желаят да ходят в други училища на училище, и там над 90% от децата са от Белгачик. И още, в отчета за 2020 година се посочва като похарчени около 14 000 лева за външни услуги, каквото и да значи това. Над 22 000 лева пък училището плаща за нещатен персонал. Да не говорим за осигуровките, които възлизат на над 50 000. Така на практика се оказва, че школото работи в полза на работещите там. Дали знаете защо няма деца в училището? Не знам. Вие по какъв повод идват? Правим репортаж за обучението в Алуко. Какво ви интересува? Има си инспекторат, вие ще правите... Можем ли да правим репортаж? И така на 14 януари тази година се връщаме, за да видим колко и дали ще има деца този път. Ситуацията се повтаря. А според директора на учебното заведение, децата ще дойдат, но закъснява ли, въпреки че е почти 9 и първия час е към своя край. Отказват да ни допуснат в класните стаи, отказват и да бъдат снимани. Никой не влезе от 7 до сега. Само персонала. Тоест, вие учите присъства, но децата ги няма един вид. Аз така го разбирам. Не за... Ами с колкото присъстват, нали, до 30% вече може. Доколкото, нали, родителите имат разбиране и са спокойни, с колкото имаме провеждане. Тоест, днес като гледам няма никой, тоест няма как да провеждате каквото и да било. Ами ще, може би ще закъснеят, нали, някои, имаме и пътуващи. Деца може и да няма, но целият персонал бе в идеално затоплено школо. Всички, разбира се, избягаха по стаите, след като се появихме и малко преди да се появи директорът. Тежка е ситуацията, много отдавна е така. За съжаление, може би дойде време за закриване на това училище, но не можем ние да общината да реагираме по този въпрос. Нямаме законово основание никак. Право на това имат от Министерството на образованието, а то пък може да се произнесе на база на констатациите, направени от Регионалното управление на образованието във Видин. Отправихме запитване колко пъти местното МОН е проверило школото за последните 2 години и какво е констатирало. Отговор все още очакваме, а междувременно вече е ясна и план-сметката на даскалото за новата учебна година. Според документа, Основно училище Васил Априлов ще има нужда от още над 200 000 лева, за да оцелее. Такава е ситуацията. Очакваме компетентните институции да се намесят по този казус. Не защото целим да си правим някакви сензации, защото според нас това не е нормално. Една държавна субсидия да отива, и още повече, че така като проследихме коментарите на събеседниците, с които разговаряхме, и в самото село никой не е изненадан от това, че няма деца. Но пък за сметка на това всички си траят. Надявам се да има развитие по този казус. Още повече, че очакваме и Министерството на образованието да направи проверка след репортажа. Сега следват новините, веднага след което продължаваме с още любопитни теми. Останете с нас!